връзката между българските народни танци и бойните изкуства. Какво се крие зад ритъма на хорото? Само танц ли е то или памет за сила, дисциплина и дух, предавани през поколенията? Има ли в българския фолклор движения, които носят философията на бойните практики? И кои бойни практики в края на краищата? Гости в студиото са Ян Тайчи майстор Станислав Багалев и Яким Кастелов. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Сега да почнем от тук. Първо виждам, че сте облечени с шевица. Тази състанали сте в така, готова поза за нещо. И темата сама по себе си, бойни изкуства, не уточнихме какви, и български фолклор, вече отива в едно поле, което е интересно. Какви бойни изкуства? Да кажем от сега. По принцип, бойните изкуства са различни. Те са най-вече японски, корейски, китайски. И даже и български. Тук няма да говорим за конкретно бойно изкуство, защото за мен е идеята, че бойното изкуство съгражда нещо изключително важно. Изгражда връзката между тялото и психиката на мъжа и на жената. А това е много важно, защото всъщност това е като една цялостност, това е като една верига. Знаете, веригата има брънки. Всяка брънка е много важна и къде се къса веригата? В най-леката и правилната брънка. Първо, ние трябва да направим себе си тази здрава брънка, за да може, ето, в хорото, когато се свържат хората, това е като една огромна верига. Тя е енергийна, тя е всякаква. Така. Но първо започваме от най-малкия елемент, това е дадената брънка, това е човек. Ако говорим на тема, ето, психика, физика, енергия, ние трябва да работиме от най-видимото, от най-важното, т.е. от тялото. Когато човек танцува, той не може да танцува, ако не е силен, ако не е здрав, ако не е гъвкав, ако не е издържлив. Точно това си говорихме преди малко, че ако човек отиде за първи път на народни танци и си каже, малко тук ще направя нещо, той не може да издържи една тренировка. Нали? Не може да... Тялото не може да издържи. Това означава, че има изключително натоварване. Кои са много важните елементи на тази тренировка? Имаме мъжки танци, имаме женски танци. Естествено, че имаме общо танци, които са и за мъже и за жени. Искам да разгледам първо мъжкия танц, защото там според мен се корени нещо много изключително важно, което не се вижда – бойното изкуство. Дали ще са прабългари, дали ще са траки, това също няма да го коментирам. Ще коментирам елементите. Както всеки един език е създаден от елементи. Например, имате фонеми. Те се виждат в букви. След това имате морфология, имате морфеми. След това имате синтаксис. Нали, върват нещата по този начин. Всяко едно движение си има елементи. Например, елементите в танца кои са? Имаме елементи, които са различните видове крака, коляно, таз как се движи, пояса как се движи, рамото как се движи, лаките, китката, погледа. Всичките тези неща са елементите. Ако ги погледнем като движение, да, те са танц, да, те са удоволствие, да, те са хармония, да, те са заедност. Но ако ги видим от призмата на бойното изкуство, всеки един от тези елемент е атака или защита. Аз след малко ще ви ги демонстрирам, ще ви ги покажа, за да може и зрителите да го видят, защото това звучи хем странно, хем малко нелогично, защото ние всички сме виждали танците, за какво са нашите? За забавление, за заедност, да има даден празник, нали, да се случат неща. Да, то се казва и в езика ни, дори да се хванем на хорото. Да. Като си се хванал на хорото, не можеш да се пуснеш, нали? Да. Някак си съществуват. Сега обаче, доколкото разбирам, вие сте се занимавали и с анализ на неравноделната музика. Да. Въобще, тази неравноделност, по какъв начин всъщност, изгражда ли всъщност хармония? Ето, тук има неравноделността, е много важна част, между другото, в боя. Защо? Защото ако вие ударите по един и същия начин, представете си едно, две, той е човек, който е срещу вас, той естествено ще хване ритъма и ще ви удари. Аритмичността е изключително важна. Повечето танци имат ритъм и то е ясен ритъм. Нашите танци имат една аритмичност, която всъщност е уникална. Както и боя. Нали, когато нещо се случва и когато някой ви атакува, вие не очаквате след една секунда да дойде следващия удар и след още една секунда. Другия, нали, това не е ред, това не е шах. Нали, единия чака, другия да си премести фигурата, за да реагира. Целта е да надхитриш и другия. Точно така. И това се случва точно в тази аритмичност. Ако е аритмичност, водата, както казва Брус Ли, be like water, my friend, водата е тази, която се променя постоянно. Тя не върви под строй, не върви под ритъм. А ние какво сме? Вода. Танца
Откъде тръгва? От ходилото, ходенето. Тук има един много важен ключ, между другото. Никой не ни учи да ходим правилно, което е голям проблем. Защото всеки казва, ходенето е здраве, това сме го чували. Но как се ходи правилно? Как се ходи правилно? Ходенето е елемент, който стъпалото има 3 части. Имате пета, имате възглавничка, имате пръсти. През всяка една част от ходилото трябва да мине натиска и поемането, за да може енергията да се качи нагоре. Как изглежда това, моля? Значи, това е много важно. Повечето хора ходят от... Аз ще вървя след вас да видя каква е разликата. Просто ще ви... Каква е идеята? Пета, възглавничка, пръсти, пета, възглавничка, пръсти, пета, възглавничка, пръсти. Така как може да ходя? проверим назад? Значи, какво се оказва? Ето, опитай да ходиш назад. Напред. Така. Сега, къде отива проблема в ходенето? В тазобедрената става. Така. След това идва в кръста. Идеята е, че ходенето има една бутащо дърпащ елемент. Т.е. пак и ян има бутащо дърпащ елемент. И ето от тук идва и танца. Не можеш да танцуваш на пета, нали? Аз ето го танца. Нали? От тук като дойде. Ето го. Точно така. Прекрасно. И сега. Тази техника какво може да бъде? Включвай се! Някой може, застанах ето с вижте роба. в близка ситуация, ако той иска да ви ритне, виждате ли ето Аз това искам да те нещо, ритне. хоп. Видяхте ли? Ето пак бавно. 1, 2, ето го, хоп, ето го, първото движение. Да те прибия с народен танц. И риташ ето на тук. Да, ето го. Да, от тук пак навътре, навън. Ето го. 1, 2. Стъпка. Ето тази стъпка настрани, какво е? Това си е... Хоп. Придвижването настрани. Хоп. Ето, вижда ли? 1. Това в момента в кой танц можем да го Ами, сложим? вижте, във всяко нещо- Приятите от тези, които познаваме, например. Значи, във всеки един танц това са основните стъпки. Независимо дали е северен, дали е централен, дали е южен, дали е македонски. Това са елементи, които след това се правят по различен начин. Ето, например, следващото движение, което виждали сме. Хоп, нали? Да. Минаваме от ходилото към коляното, следващия елемент. Когато някой ни ритне, хоп, коляно. Стой. Тоест, ето го. Това движение, което ние не го виждаме като бойно движение, нали? Или ето това завъртане. Това завъртане си е чисто движение. Следващото. Много логично звучи. Ето това движение. Така като го гледаш, да. Вижте ли, седите и си правите ето това. Когато някой ме удари, хоп, хоп, ето го. Е пак бавно. Защита. Махане. Или отвътре удара. Хоп, хоп. Той. Хоп, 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 хоп. Идем да ви пусна някоя мен ми се музика, за да се получи дори. Ами да. Добре ли си, Яки? Абсолютно. Това е добре. Сега, като ви гледам, звучи толкова логично, някъде назад във времето, всъщност, танците да са произлезли точно от тези заучени движения, които са били свързани с бой. Вие поставили ли сте за цел да направите подобно проучване? Да, наистина правили сме подобно проучване. Направихме даже 2 научни статии с един мой близък приятел, колега и мой ученик от Стара Загора. Той е преподавател по анатомия. Вероятно, много трудно такова нещо да бъде установено. Изключително трудно е, но да се види една особена призма. Естествено, танците са си танци, всеки казва, това са основните движения и край. Но ако ги видиш под един друг ключ, т.е. виждате един иероглиф, например, и вие не знаете как да го прочетете, за вас това е картинка. Но ако имате ключа, този иероглиф дава смисъл. Както египетските иероглифи. Нали? Виждали са иероглифи и след като са намерили розетския камък, са разбрали, че това е текст. Нали? Иначе го виждаш само като иероглифи. По същия начин, ако не знаеш даден език, за тебе това са шумове. Виждаш едни движения. И ето аз ги превеждам по много простичък начин. Нали? Това е ходило. Да, ние сме свикнали да танцуваме с него, но ако видите идеята за ходенето, идеята за ритмика, идеята за подсечката, нали, ето това е хващане, което, нали, това, което е хващане. Какво то може да бъде?
Виждате ли, това хващане може да бъде тук също. Ето е крачката. Хоп, придвижвам. Нали? Това е същото движение. Няма разлика. Има обаче разлика, ми се струва, в това как телата се разполагат в пространството. То по-конкретно, това са мъжките движения, нали така? Да. Женските хора и танци са по-различни. Да. Те ползват ръце, ползват едни по-ситни крака. Там, занимавали ли сте се с тази проблематика? Женската енергия е съвсем друга. Тя не е толкова бойна. От гледна точка на инь ян, на мъжкото, женското, на небето, на земята. Нали, женското е по-земно, то е повече ин. Там целта е съвсем друга. Мъжкото е ян, светло, то трябва да бъде силно. Трябва да има някъде модел, в който мъжа да се прояви. Затова има и лични танци. Освен, че са общо, излиза даден мъж и се показва. Тогава го избира жената, защото вижда силата му, вижда техниката му, вижда му погледа му, вижда как застава. Къде се избира едно време? На хорото. Поглеждаш и виждаш, този мъж сега единия така танцува. Няма да го вземеш, нали? Другия така танцува накриво. Виждаш веднага, че има проблем. А другия като стои по един левен, дет казваш, кажеш, този е жилов, той е гъвкав, той е силен. По същия начин и жената. Виждаш как танцува и си кажеш, ето, хармония, красота. Да, няма по-страшен момент да се влюби човек в някоя жена, когато освен да види как танцува свободно. Това е... Мисля, че няма поет в света, който да ме обори по тая причина, но можем ли да го преведем, или това въобще не е приложимо, което показахте преди малко, за жените? Мисля си, че женският танц не е свързан въобще с бойно изкуство, така че няма никаква приложимост там тази идея. Повече аз търся бойното изкуство, мъжкото, например, ездата. Нали? Ездата пак е, ние сме на възглавничка, при свити и ето това е яздането. Тоест ти пак имаш това движение. Значи това го има ето тук отново. Ти не танцуваш така назад. Нали? Yeah. Танцуваш напред, все едно взимаш, яздиш коня, все едно се движиш. Всички тези движения, това пак е свързано с косенето. Обаче косенето, ето ви, когато той удари с ръка, хоп, ето го, хоп, или той удари с ръка, другата, хоп, ето го, тези движения. Те изглеждат красиви, но ако ги преведеш и знаеш превода на този език чрез бойното изкуство, аз изведнъж започнах да виждам техники, елементи, хвърляния, ритмици, защити. Искам да ви погледаме малко, ето към моля вилата в средата. Да, наистина ужасно убедително изглеждате, когато го правите. Във времето, разбира се, са се променили, модифицирали, придобивали се и по-така друго значение. Абсолютно. Ето, сега ще слушаме музика и ще ви гледаме. Значи, ето, човек застава, а дай така бавно. Няма значение. Хоп. Стой. Е това, което е. Хоп! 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 Вижте идеята. Защо не? Пак, горе. Удари с ръка. Хоп! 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 Стой! Хоп! Хоп! Да, аз мисля, че достатъчно добре. Дръж се, Земио, шопи гази. Ето, виждате тези елементи, аз си казвам, това е подсечка, това е ритник, това е контрол, това е удар долу, когато е някой. Всъщност, връзката с другите бойни техники, колко е близка, колко е... Сега, тъй като аз се занимавам с бойни изкуства от 40, може би 40 и повече години, знаеш, съм един от първите хора, който започва да преподава в университет, в Пловдивския университет. 1991 година започнахме да преподаваме бойни изкуства. Той беше един от първите университети въобще в Европа. Още тогава започнах да виждам, че историята на бойното изкуство, древната, къде? Около огъня. Там какви танци имаш? Имаш мъжки танци. Виждате Африка. Все още едни хора с едни щитове и с едни копия танцуват около огъня, нали? Значи оттам идва всичко. Всичко е било заедно. Музика, танц, ритуал, магия. Всичко. Така че ако минеме в много назад във времето, тези неща са били едно. Те не са отделени. Нашето общество отделя нещата. Едно време всичко е било заедно. Било е тази
Синкретичност се нарича. Много ви благодарим за Много този ви разговор. Много благодаря. беше Беше интересно много това, интересно, което наистина. показахте и разказахте. И